Окей. Здравейте на всички. Аз съм Данил и сега, както виждате, правя едно информативно клип. Вече наистина, ако се някой още не е следил в канала ID Gamers, съответно ето този канал, ID Gamers, който беше зарязан. Съобщаваме, че се завръщаме, тото се завръщахме, почти като изцяло. Сега ще ви покажа каналчето. Казва се ID Gamer, се надявам, че някой ще ни посети, преди си имаме много игри. Само спомня ето го. Съответно имахме 10 абоната, което беше много добре. Ни качахме горе-долу. Ето, качахме, да знам хора. И съответно, да, това са едни други неща, това въобще не го гледайте. Ето, тези какво бяхме снимали. Ето толкова един. Баяк е поне. Не, баяк пак беше нещо. И просто тук даже беше споменала, че се завръщаме, но това беше вече преди една 2015 година, ние бяхме в 6 клас, аз сме 7 клас, съответно и вече сме повече, ще има много поредици, особено на Scary Games, ще има поредици на Лига, ще има поредици на Minecraft, CSGO, Гларимо, дай сега мисля да почна, само тази да се пусна Steam за тази работа. Обаче... Опа, моя грешка. Да, обаче просто сега го няма на нея и съответно да, го правя този сам клип, той бе стои там, не знам, не е нещо наказан, просто трябва да учи такива прости. Да, друго какво? Ще участват други маняци в клиповете, ще участват други маняци на CS, имам бая приятели, които играят CS. Не всички поредици ще бъдат общи на CSGO, на Лига сигурно, или си полянга сам, ще снимам полянга с Елян, или ще снима сам полянга, той ще снима с мини. Така ще бъде и на CSGO, така и на Гаримод. Не знам, той за Minecraft, той сега беше купил, обаче съответно си забравя аккаунта и се правила всичко. Друго не знам какво да ви кажа. Всъщност, да, пишете в коментарите какви неща искате да очаквате от нас и някакви такива. Пишете долу коментарите на какви страшни игри искате да снимаме, какви като изцяло игри искате. Да, с фен Skype не сме се направили още, не знам дали ще се правим. Няма смисъл според мене. И така. И съответно, да, пишете в коментарите още един път. Ще има също и туториали, както ще има туториали как да коментирате с Camtasia Studio и някакви други неща, как се настроите в работата хората и някакви други програми, примерно. Да, чак сега ми се включи Steam. Мило, скъпи приятели, това беше за този епизод. Надявам ви е харесал. Това беше за това информативно клипче. Ако ви е харесал, оставете някакъв коментар, дайте идеи. Дайте, както видите в CSGO, как да е. И довиждане. Ще има също и стимами долу в описанието. И съответно на една връзка. До скоро!